Еми да, ама като ядеш баница си дебеличка. Добро утро, хора! Това е вторият ни ден в Румъния. Отиваме да гледаме замъци. Ще оставя някъде тук да гледате първата част, ако не сте я гледали. И хайде, тръгваме! Сутринта първо минахме през Лидол да си вземе нещо за ядене, ама и другите си взеха по нещо. Вижте, има вода приличаща на Велинград, и купихме от Лидол. После продължихме към замъка Пележ. Голям кеф беше, че имаше магистрала по едно време, макар и за кратко. Като цяло си криволичихме по двулентови пътища, имаше затръсвания, които забавиха цялата ни програма, но пък когато попадахме в планината, беше много красиво. Да загрузява снимката. Ой, брутално. Ей, що не взех дрона? Веднъж се пребавах с това, не? Няма. А реално билетите са за да влезеш вътре ли? Замъкът също беше невероятен, построен е в неоренесансов стил между 1873 и 1914, което го прави сравнително нов. Съответно и доста запазен. Може да се купи билет само за първи етаж или за първите два, както и за всичките три. Ние взехме и за трите, струва си да се разгледат. Цената за възрастен беше 60 лева, мисля, но ако сте студенти е доста символична. Препоръчвам да си купите билетите онлайн, иначе опашката е умопомрачителна и сигурно ще прекарате 1-2 часа на нея. Относно това, което видяхме вътре, почти е неописуемо. Влизаш от стая в стая и виждаш от изящна дърворезба, чиято прецизност е толкова голяма, че чак не ти се вярва, до мебели в османски стил, чието дизайн е правил западноевропеец. Уж трябваше за 1 час да сме го обиколили, ама с нашето зяпане станаха 2. Можеше и още да останем, но щеше да стане много късно. Като цяло идете и вижте сами, няма да ви разкривам повече. На 2 минути от Пележ пък е замъкът Пелишор. Това е бил замъкът на втората кралска двойка. Ние го видяхме само отвън, тъй като си бяхме наумили да тръгнем за друго място. По план трябваше да отидем и до Бършов, но задръстването по-рано и забавянето в Пележ изядоха времето за разхождане в града, така че се отправихме към Бран. Виждате си прозорци, килими и всичко. Бран отидохме, защото там е легендарният замък на Дракула. Ако трябваше да избирам обаче между Пележ и него, избирам Пележ. Замъкът в Бран е много хайпнат от легендата за Дракула, но като цяло е блуденица, пълен е с някакви фалшиви предмети, ефтино изпълнение на дърворезба и почти нищо, кой знае какво. Външната фасада е впечатляваща, но с компанията се шегувахме, че краля от Пележ е ходил при баба си на село в Бран. Щом нещо, което ни впечатли, беше уред на Дайсън, сложена в стая с фалшиви предмети от левчето, свързани с легендата за кръвопиеца. Направете си извода сами. По принцип е по-добре някакъв замък от никакъв, но нас като цяло ни измори и чакахме да излезем и да хапнем. Ядохме в този ресторант, пица и чист картофи, ставаха за ядене. Бяха ни тези деца,
Разнасяха да ядем кекс. Беше малко странно. След това продължихме, тъй като си бяхме избрали да спим в друг град, в близост до дейностите за следващия ден. Падна ни се да караме отново по много живописен път, но си говорихме, че настилката беше малко лоша. Емката и каруца. О, състезание. Към 8-9 пристигнахме до Волни хотела, разгледали 2 замъка и минали около 300 км. Това е стаята, само сме спали и сме се изкъпали. Няма много какво да кажа, само че като търсих хотели изглеждаше най-нормалния в градчето. Вечеряхме и това е. Добро утро на следващата сутрин. Това ще е края на ден 2. В следващия влог ще изкачваме Трансфагършан, така че до следващия път.